Здравейте и добре дошли в онлайн пространството на Hair Affair. Аз съм Зорница и с това видео бих искала да ви разкажа за това как създадох Hair Affair и защо вярвам, че употребата му ще донесе не само блясък в косите ви, а и в очите. Историята на Hair Affair започна с моята лична битка с косопада, с изтъняващата коса, с липсата на блясък и растеж. Първата ми реакция беше да се консултирам с специалисти, но техните отговори не бяха окуражаващи. Казаха ми, че когато човек премине през силен стрес, първото, което страда е косата и ако имам късмет, би се възстановил в рамките на следващите 3 до 6 месеца. Аз изчаках повече от година, а нищо не се промени. Дадох си сметка, че освен ако активно не започна да работя в посока да възвърна здравето на косата си, мога да се сбогувам с идеята си за дълга и блестяща коса. Този период съвпадна и с момента, когато учих за нутриционист и започнах да разбирам, че това, което слагаме върху кожите си и върху скалпа, всъщност влияе на множество процеси вътре в телата ни. Така започнах да тествам различни формули, като основно нещо за мен беше съставките да бъдат изцяло натурални и в същото време ефективни. В един момент забелязах, че имам като оралче от бебешки косички около главата си, а косата ми беше станала дълга и блестяща. Споделих формулата с приятелки, а те бяха очаровани от ефекта върху техните коси. Естествена следваща стъпка беше да потърся лаборатория, която се занимава с производството на козметични продукти и така заедно с тях създадохме Hair Affair в сегашния вариант. Продукт с истински ефективна формула от една страна, от друга страна изцяло натурален и 95% био и от трета страна с прекрасна консистенция и аромат, така че да се впише идеално във всеки ритуал за красота на дамите. Ще се радвам да получа снимки, видеа и истории с щастлив край от вас и така нека заедно да се насладим на този ритуал за красота. До скоро!